Един си дояжда пицата и ми пие Монстер, друг яде саламка, друг пие 2 млека. Кажи, мамо. Не, да приеми излезе вкъщи. Какъв идентия да вчера? Маска да си израл легенда. И му ми казва, сега ще ти дам една кома да го срапеш. Мара! Лойно ли? Ето път, идат отгоре. Няма що, имам... Няма що. Имаше ми отдолу, изгарах го отгоре и сега вкус на лайна устата. Що и става така? Отдолу ме напно, отгоре го изкара и сега вкус на лайна устата. Бе, тръгни да прадиш и си уригнеш. Я шлайна, да не мога да стереш лайна. Какво? Ще откъна природата да мърсявате. Чекай да чуеме паркуро. О, си да си... Къде е звуко? Той има турникошки звуко. Паркур, кажи какво да сме се замислили. А какво беше млекото? Виж! Паметниците да имат... Пръстите, мама. Зеби, потекоха ми чорбите. Аз много съм ранен. Какво дали сме се замисляли? Нали каза замисляли ли сте си и не го чух? Товариш. Не снимай. Виждате ли? Мач, млеко. Сперма, мама. Замисляли ли се отива Трево гора? Ще ми го ръгаш когато е. Почиста кабарек. Грисо, мама му деба. Леко зай. Не бе, не по черното. Ао, по синьото, а? О, синьото не се личи за едно. Ти имаш първо по черното. Дора ми ще обело. Бришете бело от белото. Не можеш да изпиеш кристалното млека спокойно да е. Ама как му беше казал друго? О, разливото млеко. Шумолек, кисело ли? Опитай се, черно е. Отяде! Я си повърне мененгите, знаеш. О, палек стотинка. Дали мара, заблажи ли мама с деба? Като ти... Вели ми моя епилиран гъс. Като ми се нагази, ти видях нещата. И ми се отвори момче. Направо ми се затвори апетито. Отяде ми се. Ако видиш гъда на мела ли така, а? О, че ми се отвори бая ми тя апетит. Да курам. Вече ми се отвори апетито за нещо друго. Защо? Направо... Да правим мандра за млето. Направо и на някакви се отвори. Ще направим цитите Риан Трайси. Все едно има мандра за леп, заеби. Ще я правим на камератиците Риан. Така ме чух първо. Ще правим на камератиците Риан. Чима! Мара! Ще ги бръкам точилката. А ти какво ще правиш Тони Колева, бе? А, те видиме. Преди тренировка и след тренировка. Ами, по принцип, това е много труден въпрос, защото и в момента акам. Вие сте готави. Ей, то за ака, От тук трябва да си... Да, тез! ти Марио стойката при. Направо му увехна. Направо матрицата му увехна на това. Опа, майно. Нема ли някой ти го тури, да? И сиеста, дей. Today, Туней! tonight, we dine in hell. KFC. Hell, Абеце. boy. I'm a fucking Нинджа! ninja! Голема какво не мога да речим. И се така му тек. Опаковки от монстери. И слънце от монстери. Всичко ти расне ти.
Bravo, rasveti. Osna, rasveti. Kurac, rasveti. Ko mi pokaže? Rasveti. Da ovako. Znači, najnogo ti rasve... I šoku. On se razviva. Имах си скоро. Как гори? Защо по дяволите ти гори пишката? Кога се припа слънце? Слънцето кога заспива, бе, Алекс? Дай пак! This is Sparta! Tonight we dine in KFC! Добър ден, вече е добър следобед. Добър дан. Ние сме тръгнали, Слънцето се събужда. простееме още повече от по-старите клипове. И сме по-прости и сме тръгнали към гората да се набираме и да скачаме. Къде ще се набираме? по-гъст. Да? И всички тръгваме гъсти. Ще се набирате на... Това има хора за това. И сме тръгнали към гората. Както бреда на гръб. Режисьор Джордж Лукас, оператор паркур да Гости не копирай. И Гоши... Не, здраве. Кой? Гого? Тръгнали сме на към Света вида. Света гора. Значи, светата гора. Значи ние сме в такава гора. Тя е много редко срещана и паркура ще каже с какво е известна тази гора. Известна е, значи, тая е една от на най-редките гори. От у нея има много борове, много дравета, шума, камъни, земя, Не забравяй трева. трева е. Най-важното, че има трева, можете да видите. И Ние сме първите смотаняци стъпили на тази земя. Опаковки от монстър. И монстър. Ние сме първите смотаняци стъпили на тази земя. Ти първи, бе. No one gets left behind. This time there's no casualties. This time I look the other way, other way. Get used to what's coming now. Is that always too familiar? Is that what you want? You want? We meet again, united. We meet again, united. We meet again, united. We meet again. Може. Не ти дай.
Пребах си глеза. И гръбнако. Дихи, брат. Чекай, добре. Избих си глеза на мъртв. Сега и другия пребах. Не. Я, хай така да скочим. Не знам, искам да се смея. Те му смей се. Смешно е. Искаш и бир. Не, боли ме, бе. Верно? Ама боли ме целият крак. О, и тук се ръгнах. Мамка.